Да. Перфектно. Тук сме на 4 метра. А ние трябваше да го попреским. Добре. Добре, но може би после ще дадем напред. Гледай. Опа, ето. Дири, това е голям сом. Дири, запали макарата. Гледай. Нека. Давай, я малко. Това направо. Дръпна лодката дърпа, не мога го дигна от дъното. Това е сом, той натиска на дъното яко. Голема. Голема, виждам пашка сме го фанали, той затова не мога го изкара. Добре. Добре, аз така Добре. си ги ловил. Добре. Се отучиш ти от това твоето место. Не, това е чист късмет. Късмет, аз съм. Даш му пашката.
Не е с опашката, да. Ама 4-5 така им се откачат и гледам пялна, така що не дигат на разпомня, това не тук не е така. Не е много, това трябва шагане и да кълват на това. Ето колко. Да. Спрямо и виж на кое. Да. На тази примамка само сон немах. Да. Аз ще тия се. Идва към лодката. Я го иш. Как да се изпълва това, бе, Те е така, като лопата го нагласи. Само да не се мъчим. под лодката е гада мърса. Диги, толкова голем. Я го иш, той си я закапал. Браво, давай. Той не е така. Айде, готов. Така. Това е много долу. Ще го учиш ти от мен, ще да се почерпи водния дух. За да има... Това е много долу, човек. Благодаря. Пя така да продължава. Че бързо за уния камъни. Не. Аз знам, това няма по-добро